ще разпознаете в него един обикновен човек, дал своя необикновен принос за развитието на културата, изкуството и политиката в Троян. Ако се вгледате в неговата усмивка, запечатана във вечността на лентата, ще си спомните за него. Дейният общественик, читалищният секретар и театралният режисьор, автора и водещия на Троянски дневник Николай Ганков. На 27 март, Международен ден на театъра, за 8 поредна година в община Троян ще бъде връчено признанието за цялостно творчество, носещо неговото име – приз Николай Ганков за всеотдайност в областта на културата, изкуството и духовните ценности. Един приз, връчван на хора за дух, достолепие, голямо сърце и творческо признание. Приз без състезателен и финансов характер. По традиция церемонията ще започне с авторски поетичен спектакъл, тази година наречен "Изповед за нашата земя" и "Вяра за нашия народ", в който ще участват актьорите от читалищния театър Христина Петрова и Венелин Йорданов Хъша, както и гайдарят Ценко Дулев. Стари таленти от Златния фонд на предаването Троянски дневник ще ви върнат назад във времето за среща с вярата, историята и смисъла на духовните ценности. Всичко това, както и кой ще бъде осмият носител на приза, ще видите единствено на 27 март, сряда от 18:30 в зала Форум на читалище "Наука" Троян.